Как се чувствате, когато ви предават и лъжат? Първа точка. Втора точка. Как се справяте след разочарованието и лъжливите обещания? И трета точка. Как възстановявате доверието след измамата? Това са три много важни точки. Много хора преживяват подобни мигове, подобни моменти в своя живот с раздяла, с партньора, с близки, с роднини. И това е една от темата, която съм преживяла лично и знам за какво става на въпрос. Аз много трудно се справих с това положение, с тези въпроси и затова станах холистичен психолог, консултант Нели Маринова, квантов терапевт. Ако имате нужда от помощ, можете да ми пишете. Благодаря.